Добър ден! Започва предаването Знания БГ от студиото ни в Благоевград. Тази година се навършват 140 години от създаването на Дупничката гимназия Христо Ботев. Днес ще насочим поглед към историята на гимназията. Ще ви представим един неин ученик, който наскоро спечели златен медал на престижен математически турнир. Ще ви срещнем също с ученици, които са участвали в майсторски клас на ЦЕРН, както и с младежи от 11-ти клас от профил предприемачески, направили своя учебна фирма. Студиото ни сега е директорът на профилирана гимназия Христо Ботев в Дупница, Геновева Ризова. Здравейте! Здравейте! Госпожо Ризова, да започнем нашия разговор с няколко думи за историята на гимназията. Всъщност тя е създадена съвсем наскоро след освобождението на града и на страната ни от османска власт. Освобождението на България през 1878 година заварва в Дупница две начални училища и едно трикласно училище. През учебната 1879-1880 година с привременен указ на княз Дондуков към трикласното училище се открива и четвърти клас. И новото име вече на училището е Дупнишко, четирикласно правителствено училище. Обучението в четвъртия клас, който се счита вече гимназиален клас, започва през учебната 1880-1881 година. И именно за това на 28 май 1881 година се счита като рождена дата на нашето училище. През 1944 година за патрон на училището е избран Христо Ботев. И от тогава и до днес честваме патронния празник на 2 юни. А всъщност от кога гимназията е в сградата, в която се намира сега? В сградата, която се намира сега гимназията, е от 1895 година, когато са построени два етажа в съвсем нова сграда на училището. В края на 30-те години на 20 век, поради голямият брой вече ученици, които се обучават в училището, се налага да се построи допълнително крило към основната сграда на училището, което е завършено в края на 1937 година. Поради същите причини, увеличаване на броя на учениците, през 1943 година се надстроява и третият етаж на гимназията. И същинската и сегашна сграда фактически последно е завършена през 1943 година. А колко ученици се обучават днес в гимназията? В гимназията днес се обучават 619 ученици в 24 паралелки. В училището ми работят 42 висококвалифицирани педагогически специалисти. Имате и много добра материално-техническа база. Да, също така ще спомена, че пак поради увеличения брой на учениците през последните 6-7 години имахме много голяма необходимост да се разшири сградния фонд на училището. Това стана факт след като през 2016 година с решение на Общинския съвет на община Дупница ни бе предоставено за ползване два етажа от сградата на бившия медицински институт, който се намира непосредствено близо до сградата на гимназията. В периода 2018-2020 година изградихме топла връзка между двете сгради и се направи основен ремонт на двата етажа на новата сграда. В топлата връзка се обособи още една класна стая. На единият етаж в новата сграда се изградиха 4 административни помещения, една конферентна зала и един компютърен кабинет с 26 работни места. А на другият етаж изградихме още една учителска стая в училището и най-новата придобивка за училището – експериментална зона по природни науки. Финансирането на изграждането на тази зона – бе благодарение на кандидатстването ни и одобряването ни на проекта по национална програма
осигуряване на съвременна образователна среда, модул, подобряване условията на експерименталната работа по природни науки в профилираната подготовка. Сега ваши ученици често се радват на сериозни успехи при участията си в различни прояви. 12-класникът ви Марио Стилков наскоро спечели златен медал в един доста престижен математически турнир. Нека да видим репортажа и ще продължим нашия разговор. Марио Стилков завоюва първо място на 14-тия математически турнир, организиран от Великотърновския университет Свети Свети Кирил и Методий. Печели са 112 точки от 120 възможни. Турнирът е за ученици от 11 и 12 клас. Миналата година също участвах поради коронавирусът. Състезанието се проведе онлайн и миналата година успях да завоювам второ място, т.е. сребърен медал на това състезание, но тази година се постарах повече. Решавах повече задачи и с труд успях да завоювам и златния медал. Марио разказа, че математиката го привлича още от малък. Харесва ми просто. Точен модел, който се решат задачите по формули, стриктно, всичко е точно ясно и логично. Младежът сподели, че за успеха му сериозен принос има класният му ръководител и преподавател по математика Екатерина Петрова. Желанието му е да продължи образованието си в Софийския университет и да се занимава с приложна математика. Това е едно много талантливо момче, което дойде в 8-ми клас с една много добра подготовка от основно училище Неофит Рилски. След това той продължи да работи много сериозно през всичките 5 години и, разбира се, заслужено спечели този златен медал. Това е благодарение на неговия труд през 5-те години на обучение в гимназията. По повод предстоящата годишнина на гимназията за любителите на математиката учебното заведение организира и логическо състезание «Забавна математика». Това е инициатива на всичките ни колеги по математика. Целта ни е да провокираме децата да развият своето логическо мислене. Задачите са интересни. Искам да кажа, че те са творчество на автора на Алиса Страната на чудесата, Луис Карол, който е бил преподавател по математика в Оксфорд и е съчинил тия задачи, за да провокира своите студенти по математика. Състезанието е започнало на 15 февруари и ще продължи до средата на май. Всяка седмица в понеделник се публикува задача на сайта на гимназията, а до петък учениците трябва да изпратят своето решение. Аз започнах още от първата задача, защото те са 10. И от първата задача така запали интереса и наистина това е една игра с ума, според мен. И наистина много ми харесва това състезание. Имам няколко задачи, които ми харесват повече от другите. Най-често свързани с някакъв алгоритъм. Иначе да, затрудняваме се понякога, търсиме помощ от свои приятели, споделяме се идеи. Тези задачи обаче са особено важен аспект от нашето ранно детско развитие. Те са много повече от просто игра и могат да ни предоставят физически, когнитивни и емоционални умения. Логическите задачи предизвикват традиционните начини на мислене и подобряват човешки интелектуален процес. Теодора, Ивайло и Георги са от профил математика. Споделят, че са избрали гимназия Христо Ботев, защото по думите им подготовката по математика тук, както и по другите предмети, е на много добро ниво. В нашата гимназия идват изключително талантливи деца. Математическите ни паралелки, има много деца, които проявяват интерес към математиката. За мен е много важно да ги мотивирам да работят, да се развиват и, разбира се, да продължат да имат такива високи успехи, както Марио Стоилков. Чухме в репортажа за инициативата ви Забавна математика, която е посветена на годишнината. Включват ли се доста ученици? До сега тази седмица беше публикувана седмата задача. Са се включили около 20 ученици. Всяка седмица се прави временно класиране и се надявам до 15 май, когато е крайния срок на състезанието, да се включат и още ученици. Какви са предвидените награди? Все пак състезанието е математическо. Предвидили сме за първите, които ще бъдат класирани ученици, професионални калкулатори, математическа литература. Смятаме в навечерието на патронния празник на училището да наградим класираните ученици, а всички останали ще получат поощрителни награди.
Сега, освен профил математически, какви други профили предлага учебното заведение? В училището, освен профил математически, учениците се обучават в профилите природни науки, хуманитарни науки, обществени науки, предприемачески профил и профил софтуерни и хардуерни науки. Сега, доколкото знам, една голяма част от учениците, които завършват профил природни науки, след това стават студенти по медицина, стоматология, фармация, така ли е? Не само учениците от профил природни науки кандидатстват тези специалности във висшите училища, но аз съм си правила статистики, че ежегодишно 10-12% от учениците действително кандидатстват в тези специалности, но за мое най-голямо съжаление много малка част от тях се връщат да практикуват в Дупница своята професионална реализация. А всички специалности ли изучават интензивно английски език? Всичките паралелки са с интензивно изучаване на английски език, като в 9-ти клас учениците имат възможност да изберат още един чужд език измежду немски, френски или руски език. Към кой от трите езика така са предпочитанията, наред с английски? Предпочитанията са към немски. Има повече групи, но пък и групите и по френски, и по руски са пълни. Децата си участват активно в обучението и по тези учебни предмети. А до миналата година имахме група ученици, които много добре се справиха с руски език. Участваха в много конкурси. Имахме ученичка, която стана лауреат на Националната олимпиада по руски език. Така че езиците са приоритет също в училището. А от 16 години имате и профил предприемачески. Ние направихме репортаж и по тази тема. Нека да видим репортажа. Основните цели, които са си поставили преподавателите в профил предприемачество, са по време на обучението учениците да получат сериозни предприемачески знания и умения. Един от начините за това е формиране на учебна компания с тяхно участие. Младежи от 11-ти клас са разработили своя учебна фирма, насочена към опазване на биоразнообразието в природата чрез специфични дейности. Те формират своята фирма, след това разработват своите бизнес планове, бизнес идеи, маркетингов план, минават през всички етапи на едно предприятие, което трябва да се развие, което спомага за техните така натрупване на техни компетентности в тази област. Учениците са доста мотивирани, работят много активно, имат страхотни бизнес, страхотни идеи. Алекс Христов и съм президент на учебна компания Bionic Givers. Това е компания, състояща се от 24 ученици от 11-ти Г клас на гимназия Христо Ботев. Нашата мисия е да създадем продукти, които да съхранят биоразнообразието в природата. Чрез социалното предприемачество ние искаме да наложим компетентности, знания и умения върху биопроизводителите и пчеларите, които са от нашия регион. Визията ни е да намалим максимално използването на пестициди и да наложим използването на биопрепарати. Нашият слоган е с любов към природата, като учебната ни компания участва в два иновационни лагера. Първият е кръгова икономика, суровини и природни ресурси, а вторият е социални иноватори, в който лагер имаше състезателен характер и ние спечелихме второ място. Какво предстои от тук нататък? Още други предизвикателства има ли? Разбира се, че има. Докато не достигнем до финала, имаме доста да работим над нашата фирма, но ще се постараем всеки детайл да я усъвършенствам до последно. Важно ли е за вас да протича по този начин обучението, чрез такива учебни фирми? Да, най-важното е, защото по този начин обучението става много по-интересно и не е тази суха материя, защото предприемачеството има доста цифри и различни методи, а ние по практическия начин, който в момента се обучаваме, много по-лесно се разбират и за напред са ни много полезни. Не случайно наши деца, освен в този проект, участват в още проекти, менеджер за един ден,
седмица на предприемачеството. Освен това, тази година взеха участие и в Олимпиадата по финансова грамотност и на Министерството на образованието. Проведохме такава олимпиада. Имаме и ученици, които участваха в практични финанси. Много важно е така финансовата грамотност в училище и ние се опитваме така да спомагаме това да се развива в училището. В каква посока би се насочил в бъдеще? В точно тази посока. Аз искам точно това да се занимавам, да уча менеджмент и реклама и дай си Боже да стана президент на някоя фирма. Видяхме едни доста любознателни и амбициозни млади хора. Намират ли успешна реализация след това завършилите тази специалност? Както Алекс каза, по-голяма част от учениците, които завършват тази специалност, се насочват точно към икономиката, маркетинга, рекламата, менеджмента, предприемачеството и действително се реализират на едно много доста добро ниво. Предполагам си, ние казахме за така една част от сферите, в които сте завоювали награди, ваши ученици са завоювали награди. Споменахме математика, руски език. В какви други сфери можете да се похвалите? Още много сфери нашите ученици участват активно в международни състезания, национални състезания, областни, общински. Традиционно наши ученици участват в Националната олимпиада по техническо чертане. От 2 години училищни отбори от профил математически участват в Европейската олимпиада по статистика, която е организирана от Националния статистически институт. Тази година един от отборите взе участие и в националния кръг на олимпиадата, но искам и да се похвали за спортните ни успехи. През 2019 година училищният отбор по волейбол младежи 10 и 12 класа станаха финалисти на републиканския кръг на училищните игри. Сега, доколкото разбрах, докато бяхме миналата седмица във вашата гимназия, ваши възпитаници участват и в международни форуми. Наскоро ваши ученици са се включили и в майсторски клас на ЦЕРН. Предполагам да чуем какво мислят за това те и техния преподавател. Организатори на събитието са Физическия факултет на Софийския университет, Институтът за ядрени изследвания и ядрена енергетика на Българската академия на науките и други институции. Под ръководството на преподавателя си Силвия Боянова, учениците са обработили реални данни от детектора CMS на големия дронен колайдер LHC и са участвали в обсъждането на резултатите със свои връстници от други училища. За гимназията участието в тези форуми вече е традиция. Този път обаче, предвид пандемията, класа се проведе дистанционно, като учениците слушаха дистанционно 2 седмици подред, по 2 часа в определен ден, лекции за ЦЕРН, за физика на елементарните частици, за детектора CMS. След това в видеоконферентна връзка с учени от БАН, учениците трябвало да обяснят какво са наблюдавали и обработените данни. По-късно имаше видеоконферентна връзка на английски език с учени от ЦЕРН. В този ден участваха още ученици и учители от 5 страни в света, така че се гордеем, че ние за пореден път участваме и представяме гимназията в такива международни мероприятия. Учениците са удовлетворени от наученото от майсторския клас. Беше доста интересно да обработваме данните, които ни бяха предоставени, защото досега не сме правили такива неща в училище. Лекциите бяха интересни и ни разказаха как работи CMS детектора и други такива интересни неща. Моите впечатления са много добри за мастер-класа, въпреки дистанционното обучение. Според мен всичко премина много добре и научихме много нови неща интересни, които според мен би ни помогнали и за продължаване, нали, за напред с физиката. Моника Пеянска проявява интерес към физиката от няколко години. Участвала е в други такива прояви. Преди няколко години участвах в Space Camp, което е също свързано, нали, с физиката, което е също и организирано от НАСА.
в Турция беше и там обаче бяха доста по-така разширени нещата, тъй като то си беше, нали, имаше специална сграда с съоръжение и всичко. Според мен са много интересни тези работи, защото ни дават един поглед към това какво е наистина да си учен и да се занимаваш, нали, с природните науки. Според Силвия Боянова, ползите за учениците от тези участия са много. Самите лекции са направени на език, който е разбираем за учениците. И това много помага и за часовете по физика, защото на нас, например, сега ни предстои да учим този материал, а всъщност се оказа, че вече тези деца са готови и са на ниво по-високо, отколкото техните съученици. Тези дни ученици от гимназията са участвали в друг майсторски клас – терапия с частици. Този майсторски клас се провежда за пръв път в България. И целта на майсторския клас терапия с частици е да представи на учениците практическото приложение на всички тези фундаментални открития на науката в медицината и в нашето ежедневие. През 2019 година аз с мои колеги и наши ученици имахме възможността да посетим централата на ЦЕРН и там наживо се докоснахме с всичките неща, които децата днес са видяли дистанционно и онлайн. Надявам се да продължим тази традиция, защото по този начин провокираме интереса на учениците към природните науки и даваме им възможност да се срещнат с голямата наука и с световно известни учени. Да, това е наистина една много интересна традиция. Какви още инициативи предстоят във връзка с годишнината ви? Вие всъщност ще отбележите на 2 юни, когато е патронният празник на гимназията, празника на Христо Ботев. Планираме да организираме още 2 конкурса. Единият конкурс е за изработване на лого на всеки от профилите в училището, защото вие видяхте, че те са много. А другия конкурс е за рисунка на тема «Моето училище на 140 години». Като класираните рисунки на първите места, с тях ще направим винили, с които ще украсим училищния двор, в който тази година ще се проведе тържеството при спазване на всички противоепидемични мерки. Аз ви благодаря за участието в нашето предаване. Ние продължаваме нататък. Спомени от миналия век, така е наречена експозицията, подредена в етнографския център в пернишкото село Ковачевци. В нея са представени стари радиа и телевизори, печатна машина, униформи и предмети от бита от преди десетилетия. Ето още. В изложбата са показани радиоточки, каквито имало в почти всеки дом в миналото, радиоприемник от 1959 година, телевизор Пирин от 1962 и още. Радиограмофоните 62-а година, след това развитието на аудио-видеотехниката, лентовите магнитофони, черно-белите телевизори, различни видове телефонни апарати, шайбови, нали, по-късно телефон, факсовете, различни ученически пособия, сметачни машини, пишещи машини. Интересът на посетителите привлича печатна машина от 1959 година. Тя е наистина много интересна. Значи, върви една лента хартия, завърта се колелото, избираш си буквата, натискаш ръчката и буквата се отпечатва. Когато си направиш текста, извяждаш хартията, слагаш я на платно и с боя отгоре си отпечатваш това, което си написал. Атракция е за най-вече за учениците, за децата, а и за по-възрастните, нали? Не всякъде може да се види такава машина, защото тя е единствената запазена в България. В експозицията могат да се видят също свързаните с миналото чавдарска и пионерска връзки, фотоапарати, прожекционни машини, униформи от 60-те и 70-те години на миналия век на служители от гражданска защита и пожарната. Почти всички експонати Камелия Вълкова е събирала сама. Цена миналото, смятам, че не трябва да се отрича всичко от миналото, цена настоящето и разбира се гледам и в бъдещето. Трудно се вече събират, защото хората не ги пазят,
не ги ценят или такива едни колекции много трудно се събират, а и там, където ги имат, те вече достигат много високи цени. Камелия Вълкова се е върнала в родното си село Ковачевци преди десетина години. Преди това е живяла доста време в чужбина. Желанието ѝ е да съхрани колкото се може повече неща от миналото, за да запознае с тях представители на по-младите поколения, които по думите ѝ имат различна представа за този период. С това предаването Знание БГ от студиото ни в Благоевград завършва. Екипът ни ви пожелава успешен ден!